Здравей, уважаеми зрители, добре дошъл в канала Успешен мъж, живота с посока. Благодаря ти за отделеното време и внимание тук. Аз съм Васил Вълков и направих този канал, защото искам да дам най-доброто от себе си на хората, които следят съдържанието тук. Каня те да разгледаш внимателно всичко, което качвам в този канал, защото тук винаги ще можеш да намериш ценна информация по важни въпроси, свързани с един по-добър начин на живот. Днес ще си поговорим за инфлацията. Темата е финансова, така че нищо от това, което казвам, не е финансов съвет. И така, продължаваме темата за инфлацията. Това е последното 4-то видео. Ако не си гледал предишните, скъпи зрители, спри тук и започни от началото, защото има причина началото да е начало. Предния път стигнахме до извода, че златният милиард е такъв, защото е на кредит. Тук настъпва моментът на голямата истина. Въпросът, който преследва всеки умен човек. На кого по ангелите държат пари всички тези държави? Ако целият свят е потънал в дългове, кой държи касичка? Представи си една тъмна стая. В нея са се събрали всички световни лидери. Те са притеснени, защото трябва да плащат за войни, после трябва да плащат за мир. Междувременно трябва да плащат пенсии, здравеопазване и образование. А трябва да плащат и за полиция, която да ги пази от народната любов след всички тези плащания. И да, в крайна сметка ще трябва да платят за собствената си власт. Пари няма. Тогава те се обръщат към едно митично същество, наречено Централна банка. Те не искат от него злато, не искат диаманти. Те искат единствено неговото въображение. Банкерът натиска един бутон и от въздуха, от абсолютното нищо се появяват милиарди. Без приходи и без създадена стойност. Но тук има една уловка. Всеки взет долар или евро са като финансов договор с дявола. За да имат тези пари стойност днес, някой трябва да гарантира, че ще бъдат върнати утре. И този някой си ти. Правителствата не дължат пари на извънземни. Те са взели назаем твоя живот, който още не си изживял. Те са заложили твоите понеделници през 2050 година. Те са продали времето, което ти би прекарал с децата си, за да купят това, което им трябва сега. Когато те казват дългът на САЩ е 36 трилиона, те всъщност ти казват, ние вече сме изяли твоята пенсия. Вече сме похарчили спестяванията на внуците. И понеже никога не можем да ги върнем, ще използваме инфлацията като гума, за да изтрием цифрите. Инфлацията не е случайност. Тя е оръжието, с което кредиторът се отървава от теб. Те ти връщат хартийки, които изглеждат същите като ценност, но стойността им е вече много по-близка до хартия, отколкото до истински пари. Това е краят на илюзията. Кредиторът е твоето бъдеще, а правителството току-що го обяви за продан. Разбирам, че е малко пресилено, но няма да се очудя това да е светът на нашите деца и внуци. Мисля, че в нас е силата това да не се окаже разказ по действителен случай. Амин. Заемите, които вземаме днес, са кражба от живота на нашите наследници. В момента, като цивилизация, рискуваме да се поставим в изключително жалка позиция спрямо собствените ни деца и внуци. Инфлацията ще бъде единственият изход на държавите, ако не променят настоящата си стратегия. Как ти да се справиш с нея е въпрос, чийто отговор бих ти дал в твоята лична безплатна консултация с мен. В описанието под това видео са възможностите да се свържем. Нека сега разгледаме невалутната инфлация. Това всъщност е продължението от миналия път, защото в предишното видео подробно вникнахме във валутната. Сега е наред да разберем малко повече за другия вид. Невалутната инфлация също е два вида. Инфлация на търсенето и инфлация на предлагането. Инфлацията на търсенето е завишаване на цените вследствие на недостатъчно предлагане. Когато твърде много пари търсят да купят по-малко стоки, търсенето надвишава предлагането и цената се вдига. Другия вариант е предлагането да спадне поради външни фактори и при същото търсене, но по-малка наличност, цените пак да се вдигнат. Това е инфлация на предлагането. Инфлация на предлагането за Европа е ограничените доставки на енергийни източници от Русия. Заради санкциите, които Европа наложи на Русия, тя сама намали предлагането на суровини към себе си. Търсенето остана същото, което европейският пазар така или иначе си има, и това доведе до скок в цените на газта и други суровини от Русия. Те сега пак идват оттам, но ние плащаме за преименуването им на индийски, пакистански, азербайджански и не знам какви. Нормално е цените да се вдигнат, защото руският газ трябва да мине през Индия, за да сме ние с чиста съвест пред Украйна, която си купува руски газ от Русия. Това е инфлация на предлагането от най-тъп вид. Това е и ситуацията, в която се намираме днес ние, европейците. Как би изглеждала инфлацията на търсенето? Вероятно съвсем скоро всички ние ще попаднем и там. Китай стана работилницата на света. Доста производства извън Китай умряха, защото в сравнение с него се превърнаха в много скъпи производители. Това е причината сега да наближава момента, в който Китай да започне да не може да смогва на поръчките от целия свят. Тогава ще се получи дефицит на китайски
китайски стоки. А то така или иначе, други почти вече няма. Това ще предизвика инфлация на търсенето, която ще вдигне цените на стоките, произведени в Китай. Това звучи като добра новина за китайците, но те имат своите проблеми и сега няма да разискваме как този привиден успех може да им изиграе лоша шега. Дъмпинга е много печелищ в началото, но после се превръща в нож с две острия. Китай може сама да предизвика индустриализацията, която да я остави безработна. Възможно е да й се случи това, което тя направи с Запада. Ако цените на суровините, които Китай внася за производство, бъдат увеличени, то цените на китайските стоки ще станат много по-високи. Това ще предизвика държавите богати на суровини да започнат да имат собствено производство. Китай ще произведе собствените си конкуренти. Винаги става така и това е начинът, по който ние създадохме Китай и той ни унищожи индустриално. Толкова за анализът на китайския пазар, който изобщо нямаше да прави. И какво се оказва? Каквото и да стане с икономиката, решението е винаги нейното име е инфлация. Покачване на цените, което де-факто показва поевтиняването на валутите. Няма значение дали говорим за печатане на пари, за геополитика или за китайския монопол. Крайна сметка, сметката винаги се плаща с инфлация. Това е универсалният данък върху твоето невнимание. Но тук идва важният въпрос. Ще бъдеш ли жертва на тази машина или ще се научиш да я навигираш? Инфлацията е като силен вятър. Тя или ще обърне кораба ти, или ще напълни платната. Всички зависи от това как си поставил кормилото. Ето защо те каня на твоята безплатна финансова консултация. Това не е просто разговор за пари. Това е разговор за твоята защита. Ще погледнем конкретно твоята ситуация и ще потърсим начини да превърнем поевтиняващата хартия в реални активи, които инфлацията не може да докосне, камо ли да изяде. Този разговор няма да ти струва нищо, скъпи зрителю, но може да спаси години от твоя труд. И така, като цяло, великият глобален свят върви към още по-велика деглобализация. Геополитическите кризи все по-често прерастват във военни конфликти, които фрагментират световния пазар. Грамотното население, което има знанието и умението да произвежда, е с отрицателен приръст. Това значи, че няма хора именно за дейностите, които изкуственият интелект не може да покрие на този етап. То ще излезе, че каквато е България, такава е и Европа и такова е и в САЩ. Ситуацията е подобна и в мащаб навсякъде. От нас си зависи да имаме стратегия за справяне с нея. Това кофти резюме води само до един извод. Крайният потребител ще плати с инфлация за адаптация към новата реалност на пазара. Това е успешен мъж, живот способ. В описанието под това видео има възможности за контакт с мен. Тук давам най-доброто от себе си зад теб. Нека го направя и лично с теб. Щом си стигнал до тук, до края на това видео, ето някои новини, които може би ще те заинтересуват, уважаеми зрители. Моята първа книга е вече факт. Корицата се рисува от моят приятел и велик художник Иван Богоев. Предпечата се подготвя, мастилото загрява. Моята прекрасна съпруга редактира и книгата съществува, за да направи своя читател свободен отвътре навън. Също така, моят първи концерт е вече насрочен за 31 октомври тази година в Пловдив. Отново, целта му, като всичко останало, което правя, е свободата. Нека си спомним какво значи да си българин и кое е това, което ни отличава от останалите. Свободата е моя мисия. Повече информация ще продължавам да давам тук. Бъди благословен, скъпи зрители, и успех! Защото моята мисия е да помагам на хората да живеят по-добре. Бъди един от тях.